Тя е циничка. В какво се изразява нейният цинизъм? Ще кажа в какво се изразява. Много симпатична лъчезарна циничка. Както влезе, тя уж го обича моят мъж, но му се подиграва. В цинизма има подигравка габра, нали? Седим и ядем и тя. Дайте ми пример за цинизъм. Андрейчо, става ли ти пушката? Можеш ли ти да правиш любов с нея? Откъде знаеш ли, че той е импотент? Имате ли такива нездрави интереси към нейния съпруг? Не, нямам. Виж какво, Роси, ще говорим по същество. Въпросът по същество е, интересувате ли се от потентността на съпругът на госпожа Дамска? И аз всичко... Как се здобихте с дървениците? Елате да снимате вътре. Много ви Сега какво искате, дървеници да ме наядат? Защото ме нахапаха, има 5 рани по главата. Ето, сега съм... По носа имате ухапване. И на гърдата те хапат, но... Не ми показвайте. Аз установих, че половите органи засягат. Но да ви кажа да дойде... Има други гадини, госпожо Адамска. Има други гадини, които засягат половите органи. Да не ги бъркате нещата. Не бъркам, аз ги носих паразитология, те ги доказаха. Колко деца имате, от колко мъже? 3 деца имам. От колко мъже? От 3 мъже. На каква възраст са? Предполагам са пълнолетни. Мъжете ли? Не, децата. Притеснително е положението. Тогава ясно се, че няма за всичко е нагласено. Тя ще ми каже, аз 3 деца съм отгледала и изучила. Тя си вее и гъто насам натам. На мен ще ми казва. Госпожо Дамска, вие сте певица. Има ли песен, която да описва вашето състояние и вашия живот? Мога да ви... Любими са ми от Моцарт. Запейте. Трябва да си взема тона. Добре. А не мога така. Трябва с камертон или на пианото. Как ви е по-удобно? Айде, така послухама. Voi chi sapete che cos'è